Сега моят брат ще свири на инструмент гайда. Аре, брат, почва. Ето го него. Надвеси се. Почва. Добре. Добре, аре, почва. Аре, ти си. Аре, ти си. Добре. Почва. Аре бе, не се... Абе, добре. Стига да не се умориш. Аре, брат, стига ти то. Това беше всичко от мен и брат. Рок-н-рол!